Сега подробности по случая и механизма на извършване на тази компютърна измама. Ще ги нарека пострадали условно, са три лица, две лица, които живеят на семейни начала от град Хисар и едно друго лице от женски пол. Двамата обвиняеми, които също живеят на семейни начала, единият е на 32 години, момчето, момичето е на 22 години, решават, че следва да теглят кредити от името на други лица. За тази цел използват свои много близки приятели, с които се познават от много години, като ги въвеждат в заблуждение, че ще им правят колажи, карикатури. По този начин ги убеждават, че следва да ги снимат с своя телефон, да им снимат лицата, както и личните карти. Впоследствие използват тези техни данни, като кандидатстват за онлайн кредити в различни банкови институции. Успяват да изтеглят няколко кредита, общо 9 кредита в различни размери, като общо изтеглените кредити са на стойност около 90 000 лева. Какъв е механизмът на теглене на тези кредити, тъй като те са онлайн изцяло, правят пощенски кутии на името на така наречените пострадали с техните имена, след което с личните им данни кандидатстват в тези банки. Отпуснатите кредити са на името на пострадалите, след което двамата обвиняеми, тъй като имат, разбира се, пароли, те са създали тези профили, прехвърлят тези пари по своите сметки, откъдето ги изтеглят. Тази измама ни даде повод, тъй като сме началото на месец октомври, да прегледаме цифрите за 9 месечието на тази година. И с притеснение установяваме, че има нарастване на измамите. Вече имахме възможност да говорим, мисля, наскоро пред вас, че има увеличение на 5,5, значително увеличение на шофиращи след употреба на алкохол и наркотични вещества. Сега се оказва, че, кажи речи, цялата палитра от наказателния кодекс имаме увеличение и то доста значително на новообразувани досъдебни производства през 2022 година в сравнение с миналата година. С по-предишни периоди не сме сравнявали, което е доста притеснителна тенденция, но това, което се опитваме да направим и гарантираме, че ще го направим, за да защитим българските граждани, че ще се опитаме по максимално компетентен начин във взаимодействие с другите институции да си свършим работата.